I want just to speak about two questions that I was asked in the commission. The first is how getting the file of the lecture. So yesterday we gave Professor Makhardjeva the file of all the lectures. And everybody can get it from Professor Makhardjeva. И всички, които искат лекциите, могат да ги получат от професор Макарджиева. Всички ги те са тук. Could ISO ISO 9001 може ли, следващия въпрос е, може ли ISO 9001 да бъде като стандарт за управление на знанието? Не, отговорът е не, не може да бъде система за управление на знанието. Could writing some knowledge management standard. The first was in 2001 през 2001 година UK and the кралство, what they called изготвиха това, което се нарича ръководство за управление на знанието, което се нарича PAS 2001 година. Това е не толкова стандарт, колкото едно ръководство. Следващият е австралийски стандарт, изготвен през 2005 година. Не помня точно неговия номер на този стандарт, но ако видите стандарт за управление на знанието в Австралия, ще го намерите в интернет. И третият опит за такъв стандарт е израелски стандарт, публикуван точно преди една година. I'm sorry that it is only in Hebrew, и съжалявам, че е само на иврит, но тъй като аз бях част от експертите, които го изготвяха, ако някой има въпрос за управление на стандартите на стандартите за управление на знанието, аз мога да направя превод на част от стандарта. Управление на личното знание. За какво става дума тук? Какво включва то? What do we mean by personal knowledge management? Какво имаме предвид, когато казваме управление на личното знание? Управление на личното знание е всичко, което човек прави със знание, което лицето прави, индивида прави със знанието. Организацията на знанието се състои от цялото, от алгебрата на цялото, е сумата от неалгебрата сума на знанието на всички индивиди. Има един много хубав доклад от един специалист от Хонг-Конг. Той каза, че компетентното управление на знанието на лично ниво има изключително голяма полза за цялата организация. И ще навлезем малко в детайли. Това е доклад за от изследването. Има тук няколко предизвикателства. Първият предизвикателство е да се намери мястото на знанието. Второто е да бъдем винаги актуализирани, винаги да имаме актуална информация, какво е ново в новите технологиите и в това, което правим в нашата сфера на дейност. Третият аспект е, че знанието, човекът, който работи със знание, едновременно управлява знанието и учи ново знание. Аз лично приготвям лекции и работя със знание през цялото време. Също така, четвърто, трябва да създаваме ново знание и да бъдем иновативно. Пет, трябва да комуникираме и да споделяме знанието. Трябва да работим с своите колеги, равнопоставени, с приятели, с колеги. Така че личното знание е база и то започва управлението на знанието, на личното знание започва на много ранна възраст. В файла има линк към този филм. Here, не мога сега да го пусна тук, но е много интересен филм и ви предлагам да го гледате. Един от проблемите с управлението на личното знание е това, което описахме при корпоративното управление на знанието, е огромният обем на знанието.
трудно е да се отсее необходимото от излишната информация, която получаваме всеки ден. Има психологически експерименти, които показват ограниченията при извършването на много задачи. Когато сме претоварени с много задачи, ставаме неефективни. Имаме тук много известни прегледи от McKinsey. При тях се казва, че извършването на много задачи едновременно убива продуктивността. А ние искаме да я поддържаме. Трябва да се управляваме информационните потоци. Информацията непрекъснато идва, навлиза. Трябва да знаем как да управляваме. Трябва да използваме подходящи инструменти. Това тук е от Harvard Business Review. Там хора от бизнеса и менеджери казват, че претоварването с информация в момента е голям проблем, с който се сблъскват. Ето защо имаме различни инструменти и умения за справяне с и подреждане управление на личната информация. Ето виждате тук списъка, 7 умения за управление на личното умение, за управление на личното знание. И 4 няколко тях са най-важни. Това е възстановяване информация, организиране, сътрудничество с информацията. За тази лекция обикновено отделям 3-4 часа. Така че ще се опитвам сега много синтезирано да ви дам най-важното. Казахме, че извличането на информацията означава намиране и получаване на файловете, които ни трябват. Когато говорим за външна информация, от която постъпва извън организацията, ние използваме електронни бази данни, които ни помагат да намерим това, което ни трябва и къде се намира знанието. Това по само по себе си не е информация, но не показва мястото, където е информацията. Тази информация се публикува от определен журнал. Намерете го и вижте информацията. Използваме, разбира се, интернет, търсачки. И трябва да има организация на лесното извличане на информацията. Трябва да има начин, по който лесно да се намира информацията. Аз първо съхранявам информацията, след това трябва да мога да я намеря. И нашата логика, по която сме съхранили информацията, обаче се променя със времето. Отваряме, например, нова тема, създаваме папка, след това с времето натрупваме нови знания, откриваме и отваряме и под папки. И още и още папки. Трудно вече да помним в коя подпапка точно сме поставили информацията. Аз също не помня. Примерно 2 години, ако съм го направил това, преди 2 години няма да мога да спомня къде точно съм поставил информацията. Сега ще премина към личните компютри, лаптопи. Същото важи и за iPad, за изпращане на информацията. Също в облаци, в смартфони, всички. Това важи за тях. Трябва да се осигури сигурност на информацията. Има 2 вида начин да се гарантира информацията. На първо място нейното реално съществуване, действително съществуване. Ако съхрани един файл, той трябва да остане на моя компютър. Ако го заличи и изтрие, той вече не съществува. Ако хард диска се повреди, той вече няма да съществува. Така че трябва да използвам бекап. Трябва да използвам резервни копия. Също така друг проблем е конфиденциалността. Не искаме другите да го виждат. Може да има физическа сигурност, да има криптиране или пък парола. Не знам дали ще успея да обясня всичко с подробности, но ще видим.
Има също инструменти за сътрудничество, които ще обсъдим. Okay. So the tools categories are collection, двете категории са събиране, организация, разгледни копия, сътрудничество. We'll go one by one. И ще ги разгледаме едно по едно. I think that I will maybe I don't know, this is later. No, okay. I will try to go to this. Питам. This is relatively long, so I'll go to this in the end. Ще мисля, че това ще го разгледам накрая, ако стане време. So I want to show an application. Искам да покажа едно приложение. After I found it. След като научих за него. Не се оказа, че май не мога да живея вече без това приложение. It's very difficult. Всъщност се оказа, че е много трудно да работи с информация без това приложение. И за слонът пример, като същество, което помни всичко, което аз не помня, това е Evernote. Помни всичко. Можете да уловите всичко, можете да получите достъп където и да се намирате и може да намирате нещата бързо. Това е Evernote. Той има много платформи. Състои се от множество платформи. Това е едно приложение от мрежа. То синхронизира всичко. Основният му тухличка, така да се каже, е бележката. Има PDF файлове, има кратки дълги текстове, снимки и други видове файлове. Бележките се съхраняват в групи, наречени ноутбук или земи тетрадки. Ето как изглежда десктопа на Evernote. Ще опитам да ви покажа демонстрация на живо с Evernote. Много е хубаво. И така, нека да потърся тук знание, например. Нека да видим този сайт, какъв е. Имаме тук една статия. Намерил съм една статия. Искам да ви покажа две разширения. Това, тук, което виждате от слона, е веб приложението на Evernote, а това тук е друго приложение, което Evernote нарича Clearly, или ясно. Какво извършва това приложение, наречено Clearly? То ви показва самият самата статия, нищо друго около нея. Ето сега виждате статията без каквото и да е друго около нея, съвсем чиста. Можете да я съхраните, можете да подчертаете неща, които искате да запомните, например капацитет за действие. И можете да пишете там и да съхраните файла в определена тетрадка или ноутбук. Това е Clearly, това е неговата функция. Сега ще се върна обратно и ще видите обичайното приложение. Ето, например, искам да съхраня тази статия. Отивам при web приложението на Evernote. Тук е отворен web клипъра на Evernote. Сега мога да избера една от моите тетрадки или ноутбукс. Да кажем тази. Избирам тази. Съхранявам
статията и този, тази статия вече е запазна в моето приложение Evernote. Аз не знам защо прави това в момента тук, но то е свързано с моето десктоп приложение. Ето приложението от моя десктоп на Evernote. This is an example. Това е един пример за статия. A few ways to look at it. Има няколко начини да се This разгледа. Това вляво тук са всички мои тетрадки или ноутбукс. Тук последната са бележките, първите, които са от всяка тетрадка. Мога да махна тези две, например. Ето сега виждаме само средната колона и можем да ги разгледаме всяко едно по едно. Какво можем да правим сега? Искам да ви покажа и още едно нещо. Ще променя изгледа. Добре, отивам към при всички бележки, използвам опцията за търсене. Например, ако търся, да кажем, споделям. И култура, която се възнова на тези думи, трябва автоматично да бъде и даде всички бележки, които съдържат думите култура в текста си. Ето, нали виждате? Култура, думата култура е маркирана тук. Ако идете в други бележки, ще видите, че всички бележки, в които има думата култура, са показани в приложената статия. Това е един много удобен начин за откриване, за търсене и откриване на необходимата информация. Има възможност също да се интегрира с Outlook 2010. Ето виждате, тук имаме Add to Evernote, добави към Evernote. Кликвате върху добави към Evernote и сте вътре. Това, което ви показах, е безплатната версия на Evernote. Въпросът е дали е достатъчно. Това, което ще ви даде, според мен е достатъчно, има 600 мегабайта за аплоуд на месец. Аз не съм достигал до сега 60 мегабайта. Други приложения на Evernote, аз не съм ги използвал, защото нямам iPad, но това приложение тук ви позволява да пишете в iPad и да добавяте към Evernote. Не мога да споделя опит с iPad и Evernote, но не съм го ползвал. Има възможност да се правят такива стикери или бележки за качане. Аз написах 10 причини за използване на Evernote. Много е бърза програмата, много лесна за използване. Може да се съхраняват данни. Автоматично се съхранява и запазва бележките. Каквото и да напишете, веднага автоматично се съхранява. Можете да съхранявате бележките в различни тетрадки или ноутбукс, което дава някаква форма на организация. Може да слагате тагове или маркировка някаква на бележките и ви това ви помага да ги откривате по-лесно. Може да сте чрез тагове, а не само по съдържание.
Аз не използвам тази опция, защото имам друга програма, чрез която да го правя, но в Evernote можете да споделяте тетрадките. Например, ако двама души работят по един проект, всеки един от тях търси независимо в интернет, но съхраняват бележките в една тетрадка и двамата имат достъп до статиите в съответната тетрадка. Това е много удобно за споделяне. Не е нужно да съхранявате файла, да го изправите, изпращате на друг, всичко е автоматично вътре. Също така може да изпращате бележки директно от приложението. Казахме, има автоматични платформи, основната платформа е безплатна. Използвайте го. След като започнах да го използвам, вече го използвам всеки ден. Мога да ви дам някои идеи за локално съхранение на файлове. Започвам от това, че всичко е разнообразно, всичко е разнородно. Какво означава това? Преди когато сте създавали хартиени документи, вие сте ги намирали по някаква логика, проект, клас или нещо друго. Но много от тях, например, нямат специфична тема. И тогава ги съхраняваме при така наречената папка разнообразни, разнородни. Разни. Това е един доклад от Дейвид Вайнбергер от Харвардския университет. Когато започнахме с дигиталния свят, не можем да организираме нещата ако не организираме всичко, което е разнородно. Какви са принципите? Принципът е локално съхраняване на документите. Първо, трябва да се опитате да съхраните документи по някаква логика поне, която ще запомните. Вторият начин е, че всеки файл се съхранява физически на едно място. I know from experience, от опит знам, че хората не го правят винаги. След като сте съхранили файла, тогава започвате да работите по проекта. Разбира се, по-лесно е да копирате всички файлове и в съответния проект. Много хора го правят. В крайна сметка, това се получава това, че един и същ файл е на различни места. Ако сте написали нещо и сте го променили, в коя папка точно е правилната версия? И това създава проблем. Принципът е, съхранявайте на едно физическо място. Желателно е също да има тагове, но не винаги може да се правят такива тагове, но все пак е желателно да правите, когато е възможно. Как да изпълним всички тези изисквания? Когато говорим за корпоративно управление на знанието, там има локална система за управление на документацията. Какво има вградено в Windows 7? Има така наречените библиотеки. Знаете ли какво означава библиотека в папка в Windows 7? Знаете ли, че има такива библиотеки? Използва ли някой от вас Windows 7? Знаете ли, че има там библиотеки в тази програма? Каква е разликата? Ще ви кажа. Ще започна с Windows 7. Има много подробни инструкции тук. Ще пропусна няколко слайда, защото вие вече ги имате в файловете. Но ще ви направя едно обяснение стъпка по стъпка.
The library is в Windows 7 библиотеката е място, което не се състои от файлове, не файлово система. Ето защо тази библиотека не може да се счита като обикновена папка. Ето виждате стандартните библиотеки. Всеки Windows 7 започва с тях. Какви са свойствата на тези библиотеки? Какво ги прави толкова уникални тези библиотеки в Windows 7? Първо, те позволяват да се създават тагове на файловете. Не можете да правите това при един обикновена папка. Можете също да сортирате, като се чрез показване. Можете да сортирате файловете по тагове, например, по автор. В обикновени папки може само по дата. Можете да извършвате пълно претърсване на текста. Претърсване на целият текст. Ето, вижте, това не са стандартни библиотеки. Тук имаме данни и имам папка също. Интернет security, интернет сигурност и други. Ние искаме да добавим библиотеки към стандартните. Към стандартната документална библиотека е в C, наклона чета потребители. Аз като добавя мои собствени папки. Тук са инструкциите как да се добавят библиотеки. Кликвате с десния бутон на мишката, показва се този екран и влизате в папката. Отваряте прозореца и можете да добавите. Има някои по-детайлни свойства, които ги няма при обичайните папки. Може да се и индексират, което е важно за претърсване на текстовете, и може да се криптира, да се слагат кодове. Това е едно сериозно предупреждение. Внимавайте, ако изтриете файл от библиотека, вие го изтривате от неговото физическо място. Което означава, че ако добавите файл към папката и вие го добавите към физическото място и библиотеката е просто един линк към него, една връзка. Това е една статия от преди година. 5 идеи за работа с Office 2010 с тагове. Ще пропусна някои от тях. Може да ги разгледате в материалите, които съм дал. Маркирал съм всичко, което е. Трябва да обърнете внимание. Ще ги пропусна и ще мина Ето това е останало съжаление, за което мога да говоря. Не мога да ви дам пълен превод, извинявам се. Тази дума, която виждате най-отгоре, означава качества, свойства. Написал съм превод на първата дума. Ако кликнете върху нея, получавате този екран, който казва покажи панела с документите. Някой от вас видя ли панела с документите? Разбирате за какво говоря? Някой друг? Хората обикновено не го знаят, но повечето хора не са го виждали в практиката си. Затова ви казвам. Това е панел за свойствата на документа. Виждате, че той си има
на своите свойства на документа, също заглавието на темата, ключовите думи, всичко е тук. Инструкцията предварително са относно това как да се покаже този панел на документа в офиса 2010. Можем да го променим. How do you tag old files? Как тагвате, как правите отметки на старите файлове, на новите, ясно, при старите, отивате на файл, кликвате с десния бутон, той се отваря, you click on properties, върху свойства, properties, отивате с обикаляте с мишката, отивате с стрелката, курсора, върху value, стойност, той се отваря. И добавяте так отметка, както тук е направено. Можете само с мишката, по никакъв друг начин. И така добавяте так отметка. Какви са проблемите или ограниченията на библиотеките? Не можете да тагнете, да направите отметка на всички файлове. На тези не може. Така че това е ограничението, което трябва да бъде, да се познае, да се знае. Това е начин, по който може да се подреди реда на всички файлове в библиотеката. Много лесно. С тагване отметка с име. Сега първо началните възможности. На тези библиотеки не са достатъчни, на Windows 7 няма достатъчно гъвкавост, за да преодолеем тези проблеми, използваме този инструмент Win 7 Library Tool. Той ни дава допълнителни възможности за правилни библиотеките. Има следните характеристики, които ни ги няма в Windows 7. Network връзки. Може да се използва за защита, резервиране на файловете и да бъде като едно отражение огледало на всички библиотеки и да промените иконата на библиотеката. Това не, всичко не може да бъде направено на първоначалния Windows 7. Показал съм откъде може да се свали. Място, откъде може да се свали този инструмент. For example, this is Така сега искаме да видим как можем да използваме търсачките в рамките на компютъра, в компютъра. Разбира се, това, което ни е необходимо да направим, е да разположим всичките актуални и важни файлове. Също искаме удобно подредба на резултатите от тези файлове. И разбира се, хубаво е да имаме и вариантите на това усъвършенствано търсене. Какви са методите за разполагане на файловете? Говорихме много сходно до логиката на управлението на знанието в предприятието. На първо място е предпазване търсене в папките, които има предпазването, че разчитаме на предишната памет и факта, че може и да имаме различни версии на файлове. Може да мираме на версия на файла в този папка, но може би това да не е последната. Втората е браузър. В библиотеките, което е нещо по-добро, по-лесно. Библиотеките се организират по такъв начин, че ако правилно се организирате, имате само по едно копия, един екземпляр от файловете, което прави нещата по-лесни, излизат на дисплея. Може би не е чак толкова лесно, но е по-лесно и също може да направите, да приложите търсене по пълен текст. Now,
Има няколко безплатни софтуера за търсене на компютъра. Първото е Windows Desktop Search търсене, той върви с Windows 7. Може да извърши пълно текстово търсене по пълен текст по файловете, които са индексирани. Не по всички, които са автоматично индексирани. Може да използвате библиотеката за сте сигурни кои файлове са индексирани с индекс. Ако не помните, можете да погледнете на предишния слайд, който показах. Тоест, точно това е начинът, по който да включите индексиране към папката. Между другото, Windows Desktop се използва при XP. Google Desktop Search, търсене на десктопа на Google, той е добър, хубав, работи. Също Коперник Desktop Search е чудесен, но безплатната му версия, там индексите са само 2 гигабайта. Други видове софтуера, които не са безплатни, това е професионалния Коперник, не помня какво му беше цената, и X1, вероятно най-търсения инструмент за търсачка. При Windows XP трябва да инсталираме, да направим да стигнем апдейт на Windows, да видим какъв е Desktop Search. 4.0 при XP няма възможност за такова търсене. Google Desktop Search. Има сходни действия, операции за интернет търсене. Той е по-добър от Windows Desktop Search. Става вече по условия за дадена търсачка в компютърите. За съжаление, Google спря да го развива, по-нататък, т.е. всички, които искат да го използват, не могат да свалят, да го свалят от Google. Ще ви дам по-късно връзката с даунлода. Това е шорткът, пряка връзка, два пъти страхите на контрол за показване и за скриване. Това са опциите, вариантите. Ще минат по-бързо. Това е едно сравнение. Много пъти се получават много бързи резултати, обаче като интернет търсачка получавате толкова много резултати, които не са организирани по подходящия начин, е трудно да се ориентирате в тях. Ще пропусна и това. Това са инструкции, стъпка по стъпка, как да се прави индексирането. Указания. Мисля, че няма нужда да обяснявам сега. Влезте в файла, ще ги прочете. Много са ясни тези указания. Ще ги пропусна сега. Това е важно. Ако имате Windows 7 с 64 бита, Windows Search и Google търсачката не търсят в рамките в файловете, освен ако не свалите и инсталирате iFilter от Adobe. С Adobe трябва да инсталирате iFilter 9 с 64 битовите платформи, иначе няма да може да получите надлежния дотърсене с пълен текст в Windows Server. Това е безплатен софтуер за организиране на файловете в компютъра. Извинявам се, но обяснено и всичко в слайдовете, просто нямам време да го направя сега, така че ще мина на Mendeley. Mendeley е проектирано най-вече за да поддържа и да подрежда файлове с научни статии. Така че какво прави то? Ако прочетете
Не можех тук да ги включа, но такива заглавни статии, водещи статиите са само в PDF файлове, но също тук се обработват и офис файлове, не само в PDF. Организира файловете по сходен начин като библиотеките в виртуални папки. Обаче прави много интересни неща, автоматично извежда, изважда метаданните, тези, които са актуални, свързани с цитатите. Автоматично. Може да създаде такъв списък с библиография автоматично. Което е много важно, когато пишете статия с много цитати, това е много полезно. И предоставя 5 гигабайт резерва, бекъп, в сайта на Медиа. Тоже може да прецените дали за вас е достатъчно, вие не искате да имате такава резервираност. Това е което мога да ви кажа. Медиа е най-голяма платформа за сътрудническо търсене. Търсене сътрудничество използва се от много университети, големи. Това е файловото меню. Сортиране, видеосортиране на файлове. Генерични книги. Може да анотирате, да обелязвате, да маркирате, акцентирате, разрешава абзац, след като сте почели на тази статия, може да го сейфнете, да го запазите с тази абзац в жилото. Много лесно, много удобно и полезно. Например, може да създавате и групи, като на Evernote, такива бележници, остатки. Това са различни типове на сътрудничество. Може да извършвате търсене в Mendeley. И последното, което искам да ви покажа, е една от най-големите издателски организации на такова специализирано списание. Това е институционално издание, само за библиотеки. Когато институцията закупи институционалното издание на Mendeley, може да го използвате също и за всичките си търсени в библиотеката. Много университети вече са купили Mendeley. На тази институционална търсачка на Mendeley. Добре, сега стигаме до резервиране. Съставяме на резервираните. Няма да говоря толкова за файлове. Ще опитам да предам възможно най-много материали, но ако имате усещането, че прекалено много бързам, дайте ми знак, че пропускам, така че да забавя малко. Така, резервиране е свърго рода се пак проблем. Какво става, ако изтриеме един файл? Какво става? Изтриваме един файл. Какво може да направим? Извинете? Възстановяваме с рекавър. Естествено. Така е. Ако не сме си изчистили кошчето, нали? Обаче, има някои проблеми, когато това не ни помага. Това е ситуация. Например, пишете един документ в Word, искате да забележите малък параграф и да го изтриете, да го маркирате и изтриете. Но без искате, не виждате, обаче сте маркирали всичко до края. Документът не го разбира, не усещате как е станало това. Това са страните, които изобщо не виждате. И му давате сейф. След като го сейфнете, го запазите и край, всичко. Няма връщане назад. Няма връщане назад. Така че, наистина създават проблеми. Аз ще си резервирам лаптопа всеки ден, защото в противен случай ще създавам резервни варианти. Какво искаме да създадем като резерв, като запас оперативната система, софтуера и това, което обсъждаме днес? Резервни файлове.
момента има няколко вида бекъп на файлове. Не е толкова просто. Зависи как го, кога го правите, как го правите. Така че първият вид е пълно резервиране. Какво се има пълно резервиране? Решавам да резервирам някои папки. И копирам всички тези папки в някакво място, което се нарича място за резерв. Не винаги лесно това се направи, взема се доста място, по този начин се взема, направим частично резервиране за това. Какво значи? Това нови файлове и променени файлове. Това е частично. Въпреки това има и различни няколко техники да се прави така частично резервиране, едното е диференцирано, което означава, че запазвам всичко ново или променено от последното пълно резервиране. А другия вариант е постепенно нарастващо резервиране. Което е това, именно това, което е проведено от последния път. Разликата е в обема на пространството, което се изисква при тези варианти. И това е показано много ясно тук, много добре на картинката. Оригинала, свързан с първоначалния документ, ето е. Когато имате време, прочетете презентацията подробно. Кога? Кога правят резервни варианти на файловете, когато се изпълнява, това е същото. Второ място автоматично, което е проектирано да се прави в определени моменти и в реално време. Какво значи? Всичко, което резервирам, създавам резервен вариант, то автоматично става като резервен вариант. Има няколко различни варианти, къде може да резервирам в компютъра, извън него, на хард диск, на CD, на DVD, в мрежата мога също, в облака. Много варианти има. Win7 Backup, то резервира операционната система и файловете и можете също да дефинирате, да зададете автоматично резервиране. Понякога може да възстанови цялата система от файлове. Това е безплатен софтуер, който предоставя автоматично резервиране и синхронизация, freeware, файловете в папки и различни варианти да се направят в опция. Ето как изглежда в реално време автоматична синхронизация. Много лесно се използва, много е просто за работа. Напълно безплатно, най-добри от своя вид. Ако искате да направите такова резервиране, което да е удобно, също на операционната система, това е най-добри инструмент да се направи. Това е с Todo Backup 5. Прави всичко, което искате. Има и награди спечелени от Синет. Има безплатна версия. Няма да коментирам всичко тук, но това са разликите между между безплатната и платената версия. Можем да използваме също и облачни платформи за автоматично сътрудничество в резервирането. Първата, за която ще говоря, това е CrashPlan. CrashPlan е един софтуер за прехвърляне, за трансфериране. Той не ги съхранява. Това, което прави, ги трансферира, прехвърля файловете посредством чрез облаците към друго място. Прехвърля ги, но прави по този начин автоматично резервиране. Ако използваме самия облак,
трябва да дам някои дефиниции. Тук първата е автоматично копиране на нови файлове и актуализиране на файловете в облака. Това е всъщност резервирана. Това е дефиниция само по себе си. Обаче, ако направя автоматично копиране в облака и отдам към друг компютър, това е синхронизирано. Това са разликите. Поделението може да бъде на база на документа, споделение на файл, на отметки в книгата и така нататък. Видовете платформи за сътрудничество, Google Docs, където можете едновременно да редактирате и да записвате документи, други, които имат отделно споделени папки. Ще пропусна тук. Ще поговоря малко за Dropbox. Някой използва ли Dropbox от вас? Много чудесно. Някой използва ли допълнително в тази възможност? Evernote. Това е хубаво, Evernote, обаче трудно за резервиране, за бекъп да се използва. Аз тук не мога да живея без него на практика, но не е най-удачното място или платформа за резервиране, създаване на бекъп. Dropbox се разглежда като стандарт. Вече има безплатно 2 гигабайта. Май не съм правил тук, извинявам се, тук това е сътрудничество, колаборация, публични папки, споделени папки, не съм правил, извинявам се, на английски. Споделените папки дават възможност на много хора да работят заедно и също проекти получавате съобщения по имейла, когато има някакви промени в тези споделени папки, така че може да видите веднага съответните промени. Сега големите играчи в тази сфера, това са Google и Microsoft, Google Drive, който е интегриран вече в плащен в него, и SkyDrive на Microsoft, Office 2013, Windows 8, който е интегриран в него. Това са големите играчи. Сега друг инструмент, SugarSync се казва. Това е лично моето любимо. Мой пенец има много предимства, поне за мен е спрямо Dropbox. Разбира се, тази безплатна част има 5 гигабайта. Пропуснах няколко слайда, ще обясня. Без слайдове. Това, което правите в Dropbox, създавате специална папка, което се казва Dropbox, това копирате файлове в Dropbox. Които много пъти всъщност създават дублиране на файловете, защото имате работна папка и Dropbox и всичко, което искате да запишете, трябва да го сложите в Dropbox. SugarSync ви дава възможност да споделите този резервиран файл, този бекъп, или който е да е папката, просто браузвате в папката, по папката, маркирате и готово. Няма защо да подготвяте специални папки за това. Значи изключително удобно и ви дава като начало 5 гигабайта, което разбира се е много по-добре, отколкото 2 гигабайта и може да стигне това 32 гигабайта. Аз имам сега 18 и сега от него като спръща към друго, така че е изключително удобно и полезно. При всички приложения на облаците за резервиране има, разбира се, проблем свързан с сигурността. Има няколко начина да се реши този проблем. Единият е да се използват приложенията на облака, които са присъщо записани.
крадени за котиране, когато се запишете там, почете се, вкарвате парола, който облака вече предоставието не знае или никой не може да е дублира. Така че това са двете приложения. Спайдърман и Тим Драйв, всеки който иска да бъде по-предпазлив, внимателен за тези файлове, може да използва който иде от тях. Това е един пример за Тим Драйв. Може да прави също. I'll show you in a minute. Ще покажа след малко. So the проблема сега е how to see как да намерим изтритите файлове. Къде да ги видим? If you clean the trash can in the Windows, you can't see the deleted files. И изчистите не може да намерите изтритите файлове и определено ще видите само последните варианти. Какво може да направя? Видиме предишните варианти в версии. So, this is an example ето един пример от Team Drive. Here I hold the file. It doesn't matter that the name is in Hebrew, but you can see first 1, 2, 3. So, even if I deleted the last one, макар да съм изтрил последната версия, винаги мога да се върна на предишната версия. In SugarSync, в SugarSync също е много лесно. You go here, you click. Минавате тук, штрихвате. И ето. Това е пример. Виждате колко версии имам тук в файловете. А в Dropbox също са на същия вариант. Отивате тук. И от тук взимате предишната версия. Ако не знаете, ако не сте знали вече, ще знаете. If you have more than one cloud drive, ако имате повече от един драйв на облака, това ви дава един уникален начин да може да видите всички тях заедно, обаче това създава и някои проблеми. Ще ви го кажа за това по-късно, след като ви показах толкова много варианти, възможности, опции, как да избираме. Това, което искам сега е да имаме свободно пространство за съхранение, максимално, с някакъв бонус. Ако ми трябва много място за съхранение, ще имам цената на допълнителното пространство за съхранение, има ограничения за размера на файла, който може да използвате, колко може да използвате от тях на месец. Искам да синхронизирам множество компютри, да резервирам всеки една папка по лесен начин. Разбира се, важна е скоростта на качване, множество от операции, например, падащите прозорци. Те работят в всички операционни системи. SugarSync не работи в Unix. Тези, които работят с Unix, съжаление, не може да се използват SugarSync. Трябва да може да запазват различни версии и да споделяте и така нататък. Това е един пример на използването на паметта. Падащия прозорец е знай... А Dropbox, извините, Dropbox е с най-високи стойности. Това е истинския проблем. Аз не можах да повярвам, очите си, когато проблема за VoltXO, когато видях тази политика, т.е. имат лиценз за всичко, което е свързано с съдържанието. Т.е. никога няма да мога да използвам VoltXO. Което означава, че наистина трябва да внимаваме и като използваме някой софтуер, много добре вземете, прочетете първо това, което е записано по отношение на условията за достъп и за лична употреба. Защото ако не го направите, можете да има автоматично неизключително, постоянно, неотменимо световно разпространен лиценз за възпроизвеждане на съдържанието, т.е. ограничение. These are some
сам това са някои много сравнения могат да се направят. Sure сигурен съм, че ако погледнете в Google или намерите, не всички са еднакви, може да получите отзиви с различни резултати, за съжаление. Друг ново появявал се е CX.com, който ви дава 10 гигабайта автоматично, безплатно. Така че ако се интересувате най-вече да получите много място за съхранение и пространство, тогава може да използвате CX.com. Малко съвсем малко думи за обезопасяване на информацията. Има едно безплатно приложение, наречено Box Cryptor, което автоматично закодира всичко, което качвате на облака, но безплатната версия работи само с едно единствено приложение на облака. Ако искате повече, трябва да платите. Това е разликата между безплатните и небезплатните Box Cryptor. Естествено, може да сте по-уми, да сами да си подирате файловете. И затова имам две препоръки за безплатния софтуер. Едното е AXCrypt, което е за Windows, и за Godzilla, и файлове, и папки. А второто е само безплатно за кодиране, може да го използвате за кодиране на имейли. Така че това са възможности. Да поемем въздух, вървим нататък. URL към URL. Какво е URL? Uniform Resource Locator. Много сложно. The address of a web page. Наименование на адреса на веб страницата. Защо URL съкръщаването му е важно? Защо говорим сега за това? За това съкръщаване? Например, ще ви дам такъв пример на URL. Опитайте се да го копирате, ето, горе. Да видим, например, този дали се появява в статията, която четете. И това е линка си, връзката към друга статия, за която за вас е много интересна и искате да я прочетете. И какво правите тогава? Всяка буква ще запишете, се случи, че направите грешка и няма да спрете. Така че искаме да има нещо, което да го секрети, да секрети всичко това. Нещо, което е лесно за цитиране, за следване, и не искаме да копираме много дълги редове. Разбира се, като използвате Twitter, не можете да използвате тези URL, защото няма място за писане за Twitter. Или трябва начин да пишете къси URL-и. Локатори. Ето, виждате такива секретители. Всичките създават постоянни линкове, променят връзки и те не се променят. Даже и уебсайта да има някакви промени. Сам по себе си. Просто ви създават QR кодове. Знаете ли какви са тези QR кодове? За Quick Response, за бърза реакция, бърз отговор, което ви дава пряка връзка с веб страниците. Всички URL-и на уебсайтовете се съхраняват за базата за паметените, така че може да намерите всички, които сте решили да секретите. И може директно да ги споделяте. Така че това са общите свойства, характеристики на всички съкратители на URL-ите. Това е един пример. Съкращаване.
Заболява всичко това се превръща само в ето това. Се назва още един гу. Желното бит LY. И това е резултата от съкръщаването. Тези са най-кратките, последните. Аз препоръчвам бит LY. And I'll show you why. Защо. When you go to find a web page, copy the URL. You take this one, взимате този and и добавяте. If you want information about ако искате информация относно какво сте запазили, намерете тук, ако да спадете с имейл, изпращате автоматично в Twitter, имате вариант или за лично ползване, или всеки може да го види. Това може да изберете. Now, сега you can generate можете автоматично да създавате този QR-код за бърз отговор. Пропуснах предишните слайдове, които показват стъпка по стъпка процедурата. Може да създавате този код за бърз отговор. Може да свържете няколко URL-а в един единствен web адрес. В пакет. Това е един разширен подход към QR-кодовете. Може да проверите кой е търсил, кой е гледал същия web адрес. Има един по-детален анализ тук, какво е правено. Съкратителя на Google е нещо хубаво, което работи, но ви трябва Gmail акаунт и да всеки път да се качвате в този акаунт. Аз имам такъв Gmail акаунт, но не искам всеки път да се логвам. И затова предпочитам Bitel Y. Bookmark sharing. Споделяне на отметки в книги. В уебсайта винаги мога да сложа отметки и да споделя тези отметки за книги. Това е още един тип споделяне. Няма време сега да покажа видеоклипа, но ето го адреса, всеки може да увери. На Bitel обикновено това е нещо много, много познато, много delicious, да. Вкусно е Dilgo, обаче не е, но е по-добро, не е толкова известно, но е по-добро. Кой е Dilgo? Обяснението на думата ето тук. И какво може да направим? Това е лента с инструменти на Dilgo. На две части съм разделил, т.е. на три. Тази лента работа пуши по-късно, изпрати, съхрани, хайлайт, центри, букмарк и търси. Когато когато искате да направите така книжна отметка за букмарк, натискате на букмарк. You can highlight text. Можете да акцентирате и текст. И все още да сложите такава книжна отметка за букмарк, то ще запази това акцентиране в отметката за букмарк. Това са опциите за на лента с инструменти. Capture запазва област на част от екрана, акцентирате в различни цветове. И в отметка слагате. Изпращате в имейл, в блог, в Twitter, в Facebook. Всичко става автоматично. Можете да търсите, използвайки тези филтри. Когато сейфате, запазвате, добавяте текста, запазвате го, използвате рейд. Вървя бързачко.
И искам да ви покажа още нещо, което е интересно. Не знам колко практично, в практическа насока ще е полезно, но някои го сметят за много удобно, много практично. Това са отметки, букмарк отметки, които са подредени в албуми според темата, с картинки. Ето това е, например, с рецепти такива букмарк отметки. Вижте картинките и по самите картинки може да намерите съответния уебсайт, който за вас е нужен. Аз не го използвам това, но знам, че някои хора наистина го смятат за много удобно и затова исках да ви го покажа. Добре. Прескачам това и искам малко време поне да посветиме на съвети за търсене в интернет. What is the expected result? Какви са очакваните резултати от едно търсене? Пълен отговор. Правят някакво търсене и искам да получа пълен отговор. Дали мога винаги да получа този пълен отговор? Не, естествено. Как можем да постигнем това? На първо място трябва да сме сигурни, че търсенето се прави, е направено във всички актуални подходящи източници. Обикновено няма как да го направим това, защото ако търсим в Google, ние не знаем самия Google къде търси. Аз не знам и къде и не търси Google, аз не знам къде търси, камо ли къде не търси. Не съм сигурен, къде имал направен достъп до цялата налична актуална информация. Не знам дали се те се показа по правилния начин, защото ако получим 1 000 000 отговора, ще видя първите 3. Не знам дали там информацията, която там може да е на 100-то място, а няма да стигне изобщо до там. А пък какво да говорим до 1000-то място? Можем да използваме това, което искам бързо да кажа. Сега е за базовия подход в търсенето. Невидимата мрежа, така наречената, не знам днешен време за триковете в Google и как да търсим продукти. Естествено, този линк имаме тази връзка към една много интересен видеоклип. Няма да ви покажа. Но искам да поговоря пред вас за стратегия на търсене. Тя е независима, самостоятелна спрямо търсачката, спрямо самата търсачка, но се счита за по-важна, отколкото самата търсачка. Така че, каква е базата на едно ефективно търсене? Това е да използваш правилните думи или комбинациите от думи. Ако не го направите, няма да намерите всичко. Даже да използвате най-добрите търсачки, които търсят на подходящото място, няма да намерите това, което ви трябва. Така че ще ви дам един пример. Това е от Тесируса, речника със синоними на мъже. Ще ви дам един пример, който не е пълен, не е изчерпателен. Търсим Enterprise Wiki. Също корпоративен Wiki. Подредите корпорации, организационния Wiki. Може институционалния Wiki да използваме бизнес Wiki, компания Wiki. Вътрешния, тези всички грешници, дори тези, това, което не е показано тук. Кое ще ви даде правилния резултат? Трябва да сте много внимателни при използване на думата, с която търсите. Ако не сте сигурни, идете в този речник с синоними, Тесарус, и потърсете други синоними. И така, още малко съвети по отношение на Google. Това сега е което получавате на първата страница от резултатите. Може да използвате някои пътечки шорткъти, където отидете на малко на повече, на инструменти за търсене има лесни шорткъти и усъвършен само търсене, какво ще получим от там.
ако натиснете на повече, можете да сте видеота, книги, места, блогове, полети, дискусии, рецепти, приложения, патенти. Ако ударите, ако кликнете на инструменти за търсене, ще получите това. И ако продължите, може да избирате времевата рамка за резултатите. Вие също можете да филтрирате резултатите според леки комбинации, нива на четене, вестници, вербатим, знаете ли какво? Думата, самата дума вербатим, знаете ли какво значи? Вербатим значи Google only return results for the exact query. Върса отговори за точния въпрос. Нищо, което е близко или около точното питане. Дава отговор само за точното питане, буквално. Което буквално. Това е нова опция за Google. Вербатим. Това е вярно, между другото. Не знам, що се смеете. Значи тъжно, тъжно изобщо, не е смешно. Ама тя наистина знае всичко. А както и да знам, че представих толкова много информация, че е трудно наистина да се концентрира човек да внимава през цялото време. А това е слайд, който не е тук място, трябваше право да бъде, но това е един друг съвет. Понякога не намирате информация на различни други сайтове, така че може да търсите подобни, сходни сайтове. Това са специални места, където търсите подобни, сходни сайтове, които може да използвате. Сега се връщам, защо искам да използвам различни търсачки. Ако задам въпроса на всички, как търсите информация, просто влизам в Google и това е. Всеки е в Google, всички са в Google. Какво толкова, защо да използвам и друго? Има обаче неща, които могат също да бъдат използвани вместо това. Например, ако използвам Excelit, виждате, Excelit има варианти, опции, които не са непосредствено достигани от Google. Google може да стигне до тях, като различни възможности, префикси, близост, нещо, което е в съвсем непосредствено около тази тема, лесно се използва. Или пък за да търсите свързани понятия. Wolfram Alpha is what we call a computational system. Ние го наричаме това компютърно. Е компютърно и изчислително търсене. Знам, че нямам повече време. Имам две презентации обаче, които са... Едната е за слайдшер, за търсене на слайдове, а другата е слайдфайндър за... Обикновено търсите презентации, които са направени в академични институции. Трудно е да се намерят тези в Google. Сега преминаваме към търсене на патенти. Едно от местата, където търсим патенти е в Google. Специализираните места за търсене на патенти обаче, едното е патентното ведомство на Съединените щати, там трябва да се търси в пълния текст на патентите от 1976 година, но разбира се, не се показват абсолютно всички патенти в света. Друго място да търсите е Европейското патентно ведомство.
Това е стара слайд. Google се смени интерфейса преди няколко месеца. За съжаление, това е стара снимка. Я използвах преди. Как търсите хора? Google не винаги дава добри резултати. Има специални търсачки за търсене на хора. Това са две от тях. Те са две от най-обичайно използваните за търсене на хора. Ето това е търсенето на хора в Google. Един пример. Ето търсил съм примерно Мит Ромни. Преди изборите. Ако сте вие в фирма и търсите някакви продукти и материали, има специални сайтове и търсачки за търсене на продукти и материали. Този първият е за материали. B2B Manufacturing Product Director. Това е директория за производители. Google Product. Това е Google Product. In the more за продукти. Menu, products. And you have a very имаме също много специализирана търсачка, която се нарича Global Spec. Which is the place. Тя е мястото, където да търсите такава информация. И това е нейният уебсайт. Трябва да се регистрирате като член и може да търсите много голямо количество информация. Аз съм член, за съм имам профил там. Има категории, има ръководство с инструкции, много полезен уебсайт за инженерни дейности и материали. Има и други възможности, които се наричат търсачки за метатърсене. Те комбинират резултатите от няколко търсачки. Например, тази тук. Виждате, тя съчетава Google, Yahoo, Bing и Ask. Също така Metacrawler е също търсачка за метатърсене. Всички тези търсачки са с ограничение на възможностите. Те търсят в тази част, която нарича видимата мрежа. Те не търсят обаче в така наречената невидима или дълбока мрежа. За да търсим в тази част, трябват специални търсачки. Едната от тях е InfoMine, която търси в колекции с научни резултати, научни произведения. И тя е до някъде подобна на Google Scholar, но не е същата. Макар че дават сходни резултати. Други търсачки за академични резултати. Тук има пълен списък на академични бази данни и търсачки. Не всичко е подходящо за всичко. Ето един пример, Cyrus. Това е Google Scholar. Имаме също Microsoft Academic Search, това е друга търсачка. Тя има някои преимущества, които няма да намерите на друго място. Тя има визуализация, тя предлага визуализация. Ще видите, ако използвате мрежи. Ще видите мрежи за съавтори, също графики за съавтори, пътеки за съавтори. Това е и наистина отново се извинявам, че нямаме време за да ви обясня всичко. Има число, което значи Ердос. Ердос е много известен математик, който е публикувал повече от 1000 труда е публикувал. При него номерът е 0. Всеки, който е бил съавтор с Ердос е вече номер 1.
получава число номер 1. И виждате, аз съм Ердос номер 4. И ето, аз съм тук. Не, винаги е съвсем точно това обозначение, но е хубаво да се види. So, what can I do with all those tricks? Какво мога да направя, ако всички тези трикове, които мога да използвам, не дават желания резултат? Първото вариант ми е да използвам каталог. Това означава каталог по тема, пример. Сега ще покажа един пример. Yahoo има научен каталог, така да се каже, в науката, сферата на науката. Тук адресът започва с dir, което е кратко за директория или директория означава каталог. Може да отидете на сайт, който се нарича Noodle Tools. Какво прави той? Той ви дава предложения. Ако не знаете какво да правите, отивате там и търсите най-добрия начин за тази лиза информацията, която ви трябва. Аз виждате някои от тези, които са показани, вече ги дискутирах. 5 минути имам още, нали? How do we get single result? Как да получим един единствен резултат? We use the results engine. Използваме търсачка за резултати. Например, Ask. Една такава търсачка. Преди беше попита Jeeves или Ask Jeeves. Аз попитах какво е зелена кола или екологична кола. Попитах в задък въпроса в Аз, какво е екологична или зелена кола. И отговорът беше, това е екологично превозно средство, което не е вреди на околната среда със своите емисии. Ето отговорът. Това е търсачка за получаване на отговори. И това е различно от Google. If you are lucky, ако имате късмет и гледате само тук, ще получите правилния отговор, а няма да получите примерно 100 000 отговори. Това ви показах. Има също Yahoo Answers, отговори в Yahoo. Можете да използвате също източници на конкурентна интелигентност, обаче нямам време. Ще мина набързо. Може да използвате Google Trends. Това също се промени миналия месец. Google Trends. Тенденции в Google. Ако някои са го използвали, сега значим Google Trends. Ето примерно за цените на суровия петрол. Виждате как се променили цените, може да разгледате специално част от графиката. Тук се извършват и сравнения. Тук може да видите интереса, който е проявен в течение на времето, сравнение с други. Информационни данни. Тук може да видите къде има значение това в глобалната карта. Всичко това е конкурентна интелигентност. Има много сайтове. Наистина, извинявам се, че преминах толкова бързо през целия материал, но все пак вие имате всички слайдове и може да ги прочетете бавно, на спокойствие, по-късно. Но и най-важно, че имате целите материали. Освен това, доктор Равит и аз сме ви дали нашите имейли. Можете да ни пишете, ако имате въпроси на имейла. Благодаря ви за търпението, което показахте през тези два дни. Знаем, че ви дадохме огромен обем от информация.